в това. Много малка трябва да има разликата между двата 25 хиляди само, да. Достатъчно, за Така да че те събраха най-добрите си индивидуални състезателки и вложиха страшно много усилия именно в разработването на този отбор. Да, говорим за малко помощ външна, точно в момента, в който са изравнени. Да, но когато те наистина Силите. бяха много силен отбор вече, да, т.е. тя така мисля, че е помагала, разбира се, защото всичко е много субективно, да. но не и без основание. Ето и рускините сега с също интересно начало. Много красиво съчетание по музика на Чайковски, Лебедово езеро. Основни трудности при ансамблите са размените, които винаги са с изхвърляне и към които могат да бъдат добавени и трудности с тяло, но за разлика от индивидуалното съвсем не е задължително трудностите с тяло да са изпълнени само трудности с тяло, т.е. трябва да са повече размени. оригинална размяна беше тази. Много рискована. Много положително развитие търпят в композициите си руския отбор през годините. Все по-рисковани и по-красиви съчетания, търсят по-оригинални решения, композиционни. Това, което преди беше... Много им липсваше. Да, е изключително предимство на българския национален отбор, да, защото ние печалихме именно с това, с композиция. Браво, като че ли имаха малко повече